Здравейте! С коментарите и анализите на темите от деня, вижте кои са гостите ни днес. Безпрецедентните над 5 милиарда лева в бюджета на здравната каса за до година. Как ще се разпределени? В студиото управителят на касата професор Петко Салчев. И още. Тестови резултати по време на пандемия. Какви са предизвикателствата? Говори Недялко Калъчев, директор на една от големите лаборатории, сертифицирани да правят изследвания за коронавирус у нас. В студиото вече е управителят на Здравната каса, професор Петко Салчев. Здравейте и добре дошъл при нас. Добър вечер. Издържа ли професор Салчев бюджета на касата на натоварването, предизвикано от COVID? Вече 7 месеца, повече от 7 месеца. Да, бюджета на касата издържа. Нямаме проблеми до края на годината за разплащането с нашите договорни партньори. В момента единственото, което може би да кажа, екипа на касата не издържа на национално ниво е, че вече седми ден работим непрекъснато по бюджета на касата. Не издържа в смисъл, че не можете физически да направите бюджета? Не, работим просто по няколко много часове, за да изчислим и да може да преразпределим средствата. Ще говорим за това, но преди това взехте ли решение вече клиничната пътека номер 39, която всъщност е за лечение на белодробни заболявания и пневмонии, мисля, че така беше, да бъде и тя 1200 лева, колкото е лечението на COVID, за да могат по-адекватно да се лекуват и в други болници, болните от коронавирус. Разбира се, сутринта в 8 часа започна, 8.30 започна надзорния съвет и беше взето решение клиничните пътеки 39 и 48, това са за лечение на белодробни заболявания при възрастни и при деца, при установен COVID заплащането да бъде 1200 лева. При нормална пневмония се запазва същата цена. Това на практика ще даде възможност на много повече болници и на много повече места да се лекуват болни от COVID. Да, на всичките, които имат такъв тип звена, ще може да се плаща, ако приемат пациенти с COVID. Много ли са тези болници, които се нуждаят от такава подкрепа и на много места ли всъщност вече се приемат болни от COVID? Питам ви, защото разбрахме, че на много места COVID-отделенията вече са препълнени. Не искам да коментирам този проблем, дали са препълнени или не са препълнени. Ние всяка вечер получаваме реалната информация, колко са в съответните лечебни заведения. Спорно е какво значи COVID-отделение. Аз винаги съм казал, че COVID-отделение в нашия правен мир няма. Има болнични легла, които са заделени за лечение на пациенти с COVID. Така се наричат от лекарите, от болниците? Значи така е прието от обществото в момента да се нарича. Независимо къде е пациента, дали ще бъде във вътрешно отделение, дали ще бъде в инфекциозно и т.н. Те не са COVID-отделение, те са отделени с съответния медицински профил, но обслужват пациенти с тази диагноза. Професор Салчев, често в тези месеци, тези 7 месеца, чуваме, че някои пациенти не са били болни от COVID, но са били в болница и са накарани да се съгласят, че са болни от COVID, за да може болницата да вземе тези 1200 лева по клиничната пътека. Проверявате ли тези сигнали и натъкнахте ли се на точно такива нарушения? Да, проверяваме тези сигнали. Всеки пациент, след като бъде изписан, проверяваме документацията и дали е доказан със съответните методи, че е с COVID. Ако и не е доказан, установихте? Не заплащаме. Ами няма такова нещо. Това е един от митовете, които се носят в момента. Аз непрекъснато казвам, че едва ли не болниците на сила вкарват пациентите в болницата да взимат някакви пари. Не. Няма такова нещо. От ноември месец вече личните лекари ще започнат да издават направление за правене на PCR-тестове, което сигурно ще увеличи и броя на тестовете, които ще се правят. Виждаме, че в последно време те са доста повече, отколкото през лятото. Кой ще ги плаща тези тестове? Откъде от ноември ще месец, дойде плащането? Вчера имахме разговор с Българския лекарски съюз. Сутринта беше взето по принцип решение на надзорния съвет да се направи анекс в националния рамков договор. Няма да се плащат класическите полимеразни PCR-тестове, ще се плащат бързите тестове, които специалистите, които и Лекарския съюз и ние говорихме, ще помогнат на общо практикуващите лекари да установяват дали дадения пациент е заразен или не с COVID.
като ще бъде с обикновени направления към лабораториите, които ние в случай имаме договор, няма нужда да се сключат допълнителни договори. И ако се установи, че дадения пациент е реално заразен с COVID-инфекцията, тогава РЗИ-то ще пусне истинския PCR-тест направлението за допълнително потвърждаване на резултата. Мисля, че стана ясно. Значи бързите тестове ще бъдат заплащани от Националната каса. А другите ще ги плащат РЗИ-тата. Тоест, не. Ще ги назначават РЗИ-тата, както е по сегашния ред. Ще ги плаща пак касата. Да, ясно. Имаме е това. По 4000 теста на ден, които касата заплаща. Това няма ли да затрудни процес? Един път един пациент ще бъде тестван с бърз тест. Ако се окаже, че той е заразен или ми има съмнение, ще трябва да прави втори тест. Мисля, че въобще няма да бъде. И той сега, ако имате съмнение, правите втори тест. Тъй, че няма да бъде затруднен, но той, когато отиде в лабораторията и се установи по бързия начин, в рамките на 20 минути, че е положителен, разбира се, че лабораторията ще му вземе. Няма да го разкара втори път, но ще уведоми РЗИ и ще си получи съответните. Това ще бъде урегулирано допълнително с нашите указания. Тъй, че няма да затрудним пациентите. Колко средства са заделени за това от ноември до края на годината? За тези бързи тестове, които ще дават, които ще се назначават от личните лекари. Казах, сутринта беше взето по принцип решението, докато не минем с преговорите, тъй като ни трябва да определим цената, на която ще плаща касата, все още не е стигнато до определената цена. Имате ли приблизителна яснота? Колко струва такъв тест? Имаме приблизителна яснота, да. Имаме приблизителна стойност, че един такъв тест е между 13 и 20 лева, в зависимост от доставчика и това, което ще трябва да доплатим за работата, не само за теста. И на базата на тези изчисления трябва да предвидиме и по критериите, които ни даде Българския лекарски съюз, специално Сдружението на общопрактикуващите лекари. Те са 7 критерия, при 5 от тях или 4, тук вече също трябва да се договаряме, трябва да бъде назначен тест и трябва да се прецени колко ще бъде пациентопотока. Тъй, че мисля, че до седмица това ще бъде пределно ясно какво ще струва на каса. Безлимитни ще бъдат тези направления. Тоест, всеки, който има нужда... Аз мисля, че PCR-тестовете, слуховете, че са лимитни, не са достоверни, защото ние казваме, плащаме до 4000 на ден, но те са определени на базата на това колко може да изработят лабораториите. Една лаборатория, ви знаете, че тя има капацитет. И на базата на този капацитет ние сме определили. Ако има нужда от повече, районните здравни инспекции могат да пуснат днеска и повече, никой няма да откаже да бъдат заплатени. Добре, искате да кажете, че ако над 4000 теста ние чуваме, че се правят, до 4000 ги е платила касата, пределно, останалите са платени от самите граждани и пациенти. Ние плащаме до 4000, а колко районните здравни инспекции пуснат като направление, всъщност ни отчитаме на края на месеца и ги заплащаме. Тъй, че ние не следим ден по ден колко са направления. Добре, за PCR-тестове за до година, за да преминем към бюджета за 2021 година, колко средства са заделени? Българския лекарски съюз поиска 100 милиона, за да могат личните лекари спокойно да назначават такива тестове. Да, те поискаха 100 милиона при желанието да пускат полимеразните PCR-и, истинските PCR-и, които се работят на машина. Сега при преговорите ще видим какво ще се получи и тогава ще говорим. Но те са в общата сума на медико-диагностичната дейност на лекарите, която за следващата година е в рамките на 100 и около 100 милиона. Но това не включва само, но това не включва само тези тестове. Тук са вкарани всичките останали изисквания, например, за другата тип лабораторни изследвания, за профилактичните изследвания, за образната диагностика, тъй, че ние не може да предвидим желаните суми, аз не казвам исканите, желаните суми, над това, което е в възможностите на националната добре, каса. Добре, какво стана, професоре, с този резерв, който имаше в здравната каса от 90 милиона, който вие наследихте. Увеличихте ли го сега? Колко е резерва на касата в момента? Как го разпределихте? Ще го прехвърлите ли за следващата година или ще разплащате нещо, което е останало от тази? Има едно решение на Народното събрание, че първо, ако останат средства, трябва да бъдат разплатени тези суми, които не са разплатени 2015-2016 година. До края на месеца надзорният съвет ще вземе решение лечебно заведение по лечебно заведение какви са тези суми, за да може да пристъпим към сключване на споразумение с лечебните заведения и разплащането. Това са суми около 75 милиона.
Освен това, има преразпределение на резерва 6 милиона за общо практикуващите, 13 милиона за лекарствените средства, доколкото се спомня в момента, тъй като много са цифрите, може и да сгреша в някои цифри. Ами ние пускаме някои от цифрите, които предварително бяха анонсирани в... А, това е за следващата година цифрите. Да, това е за следващата година, за така година. Че ще ви помогнем с тях. Да. Но мисля, че има преразпределение. Очакваме до края на годината да се случи разплащане, което дължиме и някъде около края на ноември ще знаем точната сума на колко е останало от резерва, защото на резерва може да бъде освободен с решение на надзора. Аз си казах, че вече има разпределени суми и тогава вече ще се реши какво ще се прави, защото ако не дай се Боже се случи нещо, ние все пак трябва да имаме готовност да плащаме. Добре, ще има ли болници, които ще фалират, защото няма да можете да ги подпомогнете в необходимия процент? Ако трябва да подпомагаме и да говорим за фалити, мисля, че това не е проблем на касата. Касата заплаща това, което... Подпомагане в смисъл да платите това обясна, за и 15-та, да. И 16-та година, да, ще което обясна. 15-та и 16-та това са изработени от тях дейности, които не са разплатени поред причини. Но това не е подпомагане. Подпомагане, ние не може да подпомагаме, тъй като не сме субсидираща институция, не заплащаме, всъщност не заплащаме, закупуваме услуги. Беше взето решение с методиката, която е изработена от Националния надзорния съвет и Български лекарски съюз, там, където поради извънредната ситуация лечебните заведения не могат да достигнат определени параметри, да бъдат временно подпомогнати със средства, така че да не се стигнат до това, което вие казвате. Няма лечебно заведение в момента, което е застрашено от затваряне, ако се интересуват всичките. Всичките лечебни заведения. Прост пример. Вчера вечерта съм разпределил, не аз лично, защото това не са мои пари, но съм подписал платежните за 171 милиона, които са разпратени по лечебните заведения. Това са средствата, които те са заработили. Остатъка, ако някой има затруднения, следващото заседание на надзорния съвет ще бъдат доразплатени до параметрите на методиката. Добре, кажете за следващата година, кои болничната, доболничната помощ или лекарствената политика ще бъдат с увеличени значително бюджети? На къде насочвате вниманието си за до година? Аз искам първо да кажа нещо за приходите, ако ми позволите, да. След това за разходите, тъй като днеска бяхме имаме една... малко време, за това бъдете кратко динамичен. Време. Едно мероприятие, където казаха, че държавата не участва достатъчно в приходите. Приходната част само от здравноосигурителните вноски се увеличаваме за следващата година с 3%. А за трансферите, които са от държавата за здравноосигурените си лица, се увеличава с 16,1%. Или дела на държавата в участието в общоосигурителните плащания се увеличил до 35,7%. Те, че това държавата... прогноза ли е за следващата? Това е прогноза за следващата? Не, това са реалните цифри, които ние сме представили на парламент. Ние сме ги договорили с Министерството на финансите, с правителството. Тъй, че мита, че държавата се отеглила от плащанията в Националната здравноосигурителна каса, не е истина. Имаме увеличение средно за държавата в здравноосигурителните приходи 7,3%, а при здравноосигурителните плащания в различните параметри имаме различни стойности, но също с 7% увеличение на здравноосигурителните плащания. Кажете сега за разходите. Къде? За разходите, това са плащанията. Така, кажете на къде е, в този смисъл, на къде е насочено вашето внимание? Към кои групи от дейности и така да завършим? Ами аз ще кажа, че почти равномерно за всичките е този процент, който се увеличава около 7% за почти всичките здравноосигурителни плащания, независимо дали са болнична, извънболнична или лекарствени средства. Ще изпълните ли онова свое обещание, че ще доплащате с доста повече средства лекарствата за възрастните хора и тези с хронични заболявания? Днеска на тази форум казах, че би го изпълнил, ако имахме достатъчно пари, не беше COVID-системата. Ако трябва да го изпълним, трябва да пренастроиме лекарствената политика и ни трябват още 140 милиона. Тоест да не се надяват тези хора с следващия бюджет. Във всичките мои изказвания казах, че тази година моята политика, лично като управител на касата и на ръководството на касата, е да поддържаме консервативен подход, за да не се случи нещо в системата. Добре, благодаря ви. Продължаваме да следим този бюджет, защото той е много важен, особено в ситуацията, в която се намираме. Петко Салчев, управител на Здравната каса в още от деня. А подобно на болниците, много натоварени в тези месеци са лабораториите. Ще говорим за това сега по
Skype включваме Недялко Кълъчев, който е собственик на голяма верига лаборатории. Виждаме се и се чуваме, господин Кълъчев. Кажете, кога тестовете всеки ден стават все повече и повече, успявате ли да поемете всички желаещи? Към момента забавянето ни е около 24 часа. Реално, това световен мащаб не е много. Даже сутринта имаше един колега от Варна ми прави където президента Тръмп обяснява, че ще намалява с $25 плащанията от Medicare към лабораторите, които в рамките на 2 дни не дадат резултат. Ние успяваме за 24 часа също да дадем резултат. Разбира се, това е цената на много сериозни усилия. Много по-голям ли стана наплива в последните дни, защото виждаме, че се увеличава броя на тестовете, броя на тестуваните хора. Тук разбрахме от професор Салчев, не знам дали вие успяхте да чуете това, което той каза, че едва 4000 теста плаща на ден касата. Вижте, може би ще трябва доста време да бъде осъзнат фактът, че България прави относително малко тестове на глава от населението. Истината е, че, как да кажа, с развитието на епидемията ще бъде проумяно. Явно трябва, като в ония стар вид за 100-те яги, турбата сол и 100-те долара. Нали, да стигнем, че трябва да дадем 100-те долара, ще ги дадем накрая, но с цената на мразни, как да кажа, опити безплодни да стане по друг начин. Истината е, че не може да се пребори някакво епидемиологично състояние на обществото, ако не се знае кой е болен, кой е здрав, кой е носител и така нататък. За съжаление, тук последния един месец ние имаме много често носители, които случайно биват откривани, контактни лица, които нямат клиника и те са, как да кажа, разпространители на заболяването. Това случайно откриване, господин Кълъчев, означава ли, че това е откриване, защото хората са решили да пътуват или са решили просто да се изследват? Това са по-скоро изследвания, които са платими от работодателите, които просто, имайки, да речем, един положителен или болен човек в офиса, в предприятието, правят така наречените групови изследвания на своите служители, тогава се появяват и по някой друг. Проблема е, че по този начин ние непрекъснато оставяме да циркулира в обществото този, как да кажа, неразкрит потенциал от вирусоносители, които в един момент срещата при някои хора вече става сериозна. И фактът, че, как да кажат, математиците доста време дават съвсем трезви оценки. Ако видите интервюто от преди месец, ще видите, че това, което в момента наблюдаваме като брой пациенти в болница, брой тежко болни, евентуално горе-долу смъртните случаи, са предвидени, как да кажа, неща от преди месец от няколкото екипа, които работят по въпроса. По какъв начин се взимат мерки и доколко Здравното министерство и Националната здравноосигурителна каса, въобще управлението на здравеопазването решава да бори този проблем. Сега говорихме днеска, стана дума за така наречените бързи антигенни тестове. Подходът отново се сгрешава. Значи, бързите антигенни тестове са идеално средство за бърза диагностика на пациенти, които са с клиника. И няма никакъв смисъл да се повтарят те. Тоест, тук подходът отново бива сгрешен. Положителният бърз тест, той си е положителен и там няма какво толкова да се повтаря. Ясно е, че този пациент има коронавирусна инфекция и, как да кажа, не е необходимо да се хвърлят други пари, да бъде потвърждавано с PCR. Проблема е, когато пациента има клиника, бързият му тест е отрицателен. Тогава е необходимо евентуално да се направи повтори и да има механизъм, в който личните лекари или специалистите в системата извън болничната помощ да могат да поръчат другото изследване. Това ще бъде решение на лекарите, защото разбрахме от професор Салчев, че личните лекари ще могат да назначават бързите тестове от 1 ноември и да дават направление за това. А след това, ако се окаже с бързия тест, че има нужда, тогава ще се назначава и PCR тест.
Вижте, миналата седмица имаше среща под егидата на Лекарския съюз на почти всички работещи колеги в лабораториите на страната, които се занимават с диагностика на коронавирус. Там взехме решение и то е подписано като едно национално съгласие, изпратено на Министерството, за, как да кажа, припознаване на бързите тестове като начин за диагностика. Няма нищо лошо в това. Проблема е обратния. Когато бързият тест е положителен, няма никакъв смисъл да се препотвърждава този резултат от бързия тест с PCR тест. Разбрах ви. Доколко натоварени са вашите лаборатории в момента и ще можете ли да издържите на едно увеличаване на разпространението на заразата, независимо то дали е дифузно или клъстърно? Няма да можем. Разберете, никъде по света лабораториите не успяват, особено във варианта, в който ние работим с полуавтоматични методики. В нашата страна нямаме пълни автомати, нямаме така наречените молекулярни автомати, молекулярни роботи, които има в други страни, нали, в Западна Европа, в Съединените щати, където могат да се правят по 1200-1500 теста на ден, на денонощие, по-скоро на денонощие. Това е единия момент. Втория момент е, отскоро се създадоха достатъчно работещи лаборатории. Аз имам протоколирана среща с ръководството на Министерство на здравеопазването от април месец с призива и с една съвсем трезва към тогавашния момент оценка на възможностите на страната. Не, че не се направиха някои неща, направиха се, но трябва още. Добре, господин Кълъчев, вие казвате, нямаме такава апаратура. Не стигнаха ли 7 месеца тази апаратура да бъде доставена или да бъде обсъдено как може да бъде доставена и платена? Предполагам, че струва доста. Ами вижте, повечето такива автомати не са предмет на частни сделки. Значи в, как да кажа, в Европа практиката е, че тези автомати са част от системата за кръвопреливане. Те служат и за тестиране на кръвните продукти при кръвопреливане, поради която причина те в повечето случаи, практиката е, че те биват поръчвани, ангажирани от правителството на съответната страна. Тоест аз, дори да поискам в момента да купа такъв автомат, няма кой да ми го продаде. Ако Министерство на здравето не ангажира ресурса на републиката, това горе-долу все едно да искаш да си купиш, примерно, балистична ракета. Айде, не балистична ракета, ами тези ракети, които са под F-16. Разбрах ви. Да, разбрах, че това е трудно да бъде доставено. Кажете и за хората, които работят в лабораториите, ще издържите ли на напрежението? Необходими ли са ви нови служители, доброволци? Вижте, доброволци не може да стане, защото, за съжаление, дейността е доста специализирана. У нас има някакво количество хора с опит. Те в момента беха, как да кажа, ангажирани в повечето новоразкрити лаборатории. В момента големия проблем остава обслужването на пациентите, пробовземането. Той е драматичен въпрос, защото там се работи в трудни условия. Хората са облечени с защитни облекла, по цял ден са с маски, шлемове, очила. Т.е. те са както всички хора, работещи с коронавирус пациенти. Нали? Така че там е първият момент, който не знам до кога ще бъде. И ще имат възможността да го правят хората, да уморяват се, трудно се взимат отпуски, много трудно се прави графика. Добре, ами разбираме, че е много трудно при вас. При нас времето напредна. Да? Последни думи. Оптимист. Казвам, здравната система е много напрегната. Добре, разбрах ви, господин Кълъчев, благодаря ви за този разговор. Така се разделяме. Останете с БНТ, следва тиража на спортния тотализатор. Довиждане от нашия екип.